привет от мен. Турбичката ми с празни опаковки започна доста да прилива и реших, че трябва да се наема да го направя това видео а, преди да е приключил месеца, защото до тогава ще се насъберат още сумати сигурно. И така започваме отдясно с орална хигиена. Две пасти за зъби на Blendamed. Едната е доста разпространена, антикавици. Тази е с свежа мента, много добре освежава, почиства. Изобщо Blendamed много ги харесваме. Докато тази обаче ми хареса повече. Причината е, че за първи път съм съгласна с една паста за зъби, че е и вода за уста същевременно, както е и рекламата на тази. Тази паста за зъби толкова добре освежава, че особено преди лягане си усещам устната кухина толкова свежа и чиста в продължение на може би половин-един час и нагоре. Това много малко пасти при мен го вършат и съответно, ако ще препоръчам една от двете, тази е много добра. Добре ще е да я пробвате. От декоративната козметика доста претупана ще го дам, защото са малко и доста стари нещата. Спирала на тази марка. Мисля, че се срещат в Elitis с щандовете, където са много ефтини гримовете там. Нямам спомени за действието и само знам, че беше с два отвора. От единия спиралата е за удължаване, а от другата уж предава обем. Доста отдавна имах и нямам никакъв спомен наистина. Много стар гланц на Avon от Color Trend серията, който е бляскав и е с ролка. Не ми харесва, по това време използвах такива неща, но сега честно казано мразя гланцовете. Три лака на Rhapsody, като са засъхнали всички много стари. 322 номер. 312, този малко по-светло коралов. И един розовинкав на 311. Не бяха нещо особено, не са ми фаворити като марки за лакове. И един на неизвестна марка, който е Гигастар просто. Следващите неща са мокри кърпи, които те са съвсем обикновени, които навсякъде може да се вземат. А тези съм ви ги показвала вече веднъж в нови придобивки и съответно разочарования за мен. Не си ги вземайте, защото миришат отвратително и не чистят нищо, страшно са груби и просто не дейте. Това е. Нещата за коса са доста този път. Шампуан от Teo Botanical, който е за нормална коса и е с грозде. Значи тези шампуани толкова ми харесват. Вършат чудесна работа за цената си от 2 лева. До толкова добре се справят, колкото и онези шампуани от по-високите класове и съответно с по-високи цени. Не виждам смисъл да си купувате, примерно, някакъв на Head and Shoulders, който струва майка си и баща си, след като може да си вземете този, който не върши някаква феноменална работа, но се справя доста добре. Нито ми изсушаваше косата, нито нищо. Да не говорим, че е за нормална коса, каквато моята не е, но все пак съм много доволна. В Шумен в момента имам още един такъв, който използвам и е с яйце, мисля, че. И съм също толкова доволна. Маска за коса от Lakme, която е за суха коса по принцип и се води някаква увлажняваща маска. Да ви кажа, в сравнение с предната, която свърши на Raywell, тази ми се видя цвете. Не успяхме да я свършим, защото започна към края на срока си да се сгъстява и пресича много гадно, като някакво вкиснато мляко вече и реших да се разделям с нея. Я да видим, нещо ще фокусира ли тук. Хайде. Маската беше добра. Самите съставки не съм ги изследвала. Имате възможност да направите малко оглед. Но не знам дали е нещо, което толкова ме впечатлило, че отново да си го взема. Следващото нещо е
на L'Oreal, LCF от L'Oreal един спрей без отмиване, Total Repair 5. Той е за увредена и безжизнена коса и е с цел моментално разплитане и укрепване. Честно казано, не ми хареса чак толкова, колкото ми допадна другия на LCF. Той е с черно-лилава паковка и е двуфазен. Не знам дали го знаете, често го има на промоции в DM. И ми хареса много повече. За жалост, за да има ефект някакъв от този, трябва съответно доста по-голямо количество да се впръсква. И може би не бих си го взела пак. И следващото нещо, което наскоро изхъбих, е този гел на Castin Sunkist Jelly. Той е за изсветляване и е 3 номер. Много съм доволна от него, защото го използвам, когато имам нужда от изсветляване на израсналите ми кичури. Първите няколко сантиметра ми бяха доста вече израснали и намазах само тях. Доста добре се справи и за напред, ако имам нужда, отново ще си го вземам. Следващата категория е за лице, макар че той е само едно нещо. Този двуфазен дегримьор на Буржуа всъщност той е за водоустойчив грим, освен това. Размерът е доста голям, но честно казано въобще не ми се стори икономичен. Върши добра работа и да ви кажа, отвора не ми хареса, защото е много неудобен. В момента, в който тръгна да напоявам тампончето, се разтича супер много самата опаковка и става мазна и това не е приятно. И заради това не бих си го взела. Този на Nivea беше по-удобен и като цяло някакси повече ми пасна. Затова може би не бих се върнала към него. Два дезодоранта. На Рексона този ми е подарък, изразходих го тук така, просто не си купувам повече такива на Рексона, защото има страшно много талк. Но иначе мирише приятно и беше доста приличен като действие. Този на DAF Original не ми е първа такава опаковка, взела съм си го вече поне 2-3 пъти и въпреки това не ми е любим аромат. Просто понякога така вече съм си свикнала с тази марка, че ми е все така какво ще взема от видовете. И не на последно място доволна съм. За тяло този продукт на Avon, който се води пяна за вана с червени плодове. Много икономичен, много дълго време се хабеше. Не беше много пенлив, за жалост, но аромата беше чудесен. И според мен по-скоро наподобяваше някакви много, как да кажа, като конфитюр беше, като някакъв много сладък мармалад, плодов. Страшно много ми хареса аромата. А и цената беше доста прилична. Така че добра покупка. На My Body това са няколко самобръсначки. Знаете за горчевия ми опит с тази марка. Нищо от това, което съм използвала, не ми хареса. Тези обаче самобръсначки не бяха лоши. В момента използвам още една. Тази я хвърлям. Прилични бяха. И са окей. В смисъл, едно нещо, което да не ми е направило лошо впечатление от тях. Два лосьона за тяло. Единият е пълен, защото, как да ви кажа, първо, че срока наближава да изтече. И второ, не ми харесва, как да кажа, като го сложите върху тялото, въобще не ми харесва аромата, който се усеща. Иначе от самата бутилка, като развъртя, е много приятен портокалов аромат. Но подобно на тези лосьони на Котич, които са, отвратително ми е просто като го намажа и като помириша от самата кожа. Не ми харесва. Нещо съвсем наразлично мирише, неприятно. И заради това го махам. Пък и дори да го подаря, не мисля, че някой би успял за 2 месеца да успее да го изхъби. Защото точно тогава му изтече срок. Този на Avon от Naturals е много стар. Той е с черна череша. Успях да го изхъбя малко преди да му изтече срока.
Не беше лошо, но тези далеч не са от най-хидратиращите. Не би го препоръчал. Аромата беше готин иначе. И остана най-грамадната категория аромати. Мислех си, че ще са само 3-4, те станаха повече. Започвам с една мостра от Avon на Dreams. Дамски аромат, който някак си не беше лош, но много ми напомняше на Нарсисо Родригес, розовия. И мирише на някакви рози и други цветя. Това не ми харесва, което е очевидно, но не беше и лош. Лично аз обаче не бих си взела такъв. Не ми е по вкуса. Един на Иван още мъжки. Individual Blue, този е оранжевия, който е с цитруси. Мирише много приятно такова на мандаринки. Баща ми го използваше, му хареса. И другото, което е, че размера е доста стабилен. От Дея мисля, че се го взех. Те вече ги разпространиха и в другите вериги магазини. На Sweet Candy тоалетната вода с ягода. Ами, не от тези миризми, които ще ви шашнат. Има леко изкуствена миризма, но пък ми създава такова момичешко и тинейджърско настроение, че си ми беше удоволствие да го ползвам. Така че да, готин е. Но между другото повече ми харесва белия, който съм използвал преди време. Някак си по-ми допада като аромат. От Avon още един на Cherish 30 мл. Много хубаво мирише. Не е точно плодов. Има някакъв черешов цвят вътре, доколкото знам. И някакви други плодове. Доста пролетен аромат. И би го препоръчала, защото не е някакъв натрапчив и майка ми също го хареса. Пожела си го даже за 8 март. И предполагам, че ще й доставя това удоволствие и подарък. Следващия е един, който също много ми хареса. Намира се в Elitis, DM и на други такива места, на Тезоре Дориенте, с бял мускус. За жалост, тя не е трайна тази тоалетна вода, но пък мирише толкова уникално и женствено, че не мога да го опиша. Просто ако знаете мускуса как мирише, може би ще си направите някакви заключения. И това е общо взето. Може би за напред отново ще го потърся, като ми залипсва, но за сега ще си дам някаква почивка от него. Един много стар на Био, Rockmantic. На Био нещата не са лоши, имат хубави аромати. Естествено не трайни, но пък какво е това? Един отвратителен от Oriflame, който изхъбихме като ароматизатор. Как се казваше? Амбър еликсир нощният, защото имат и кихлибарен такъв жълтеникъв. Ами, защо не ми хареса? Защото ми е много тежък, съвсем не младежки, доста вечерен и за дами може би на някаква над 30 годишна възраст и ми напомня на българи Жасмин Нуар или нещо такова се казваше, ако не се лъжа. Също толкова тежък и определено не момичешки и тинейджърски. Ами, това бяха всички неща. Благодаря ви за гледането. Ще се видим следващия път. Предполагам с друга порция празни опаковки. До скоро!